Здравейте, продължаваме с Dark Sector. Това място. Да. Какво беше? Още на страшно. Моля се, къде е на горе? Светли го! Окей, трябва на там. О, може да го хващам. А, я сега... Ох, братката ми от ми се ефен мината се ефен. Ей, зомбит! Ей, бам! Те зомбите най-ново ги направи майч. И отрис. Най-ново ги направи. Оп, чувам ги. Охо, това беше друго. О, не умрял. Ох, как ме стрескаш бе, мамо. Е, какво направя? Дум. 100 000 зомбита ми набедоха вече. Опи, ми свършиха патроните, майка му. Лели. Ох, не виждам нищо, почти нищо. Пуснах флашбайт. Бам! О, не. Ам! Мале, марите ме! Дай! Сва къде да го оставам? Помага! Нещо ме кара да си мисля, че и тук ще има зомби. Е, нали взех патрони? Няма значи. Няма никакви патрони. Да. Чувство ми беше вярно. Ай, пускай флашлайт. Ле. Не раждат се от нищо. От вода.
и зомби, по-моему, просто убьют у тех. И прикольно, прикольно. Макс, да, забрачка, красавица. Ну, видите, это не надо. Светлина! Крупная краска фина. Окружим патрон, не снизим. Да, плотненький зимний ствол. Тут катаем. У нас всегда за их патроны. Инвалидаш. Поре. Нема. Чтобы не мечта с ним. Мара с ним гадит. О, зомби-то. Мали. Я хорош. А нема. Ну, на другую. Обачи. Но у нас осталось больше гитарепа. А у крыка мы брал. Нещо взех, 30 автор кюс активен. То няма, нищо няма да направим тук. Е, за малко го цел. Окей, са тук че го цел. Юх! Ах! Не-не-не-не! Какво беше това? Не-не, какво беше това? Майка, какво е това? На каштит, оли, ну само 4 патрона. Один патрон! О, убих ми го! Убих ми го! Умряли, бе! Без една ръка, май. Йее, влезах му ръката! Ръката, с която държиш щита! Мога няма да тя не правя. Той държише щита с ръката. Много му казвам. Той да ще то си казвам. Много как го целих, даже не се целих с него, не го целих. Кетчот! Как съм взех оръжие? Откъде ме цвят? О, ето на нези там трябва да бъдем първи. О, мога. Оръжието ще ми свърши, а не съм реали. А, сами. Къде са? Да, да, снимам. Снимам. А? Окей. И шо? А? Ранни. Какво съм казал? Какво ще казвам? За какво казвам? Не се казвам. Да, напротив. Мога си говоря какво иска. Пивам се. Сина има правила, обаче се не съм ги чел, защото не съм ги давал да ги чета. Трябваше нещо да ми кажа.